Здравейте на всички, аз съм Слакер Кай, обаче натискайто използвах акаунта много гаден и се го поиска и вече трябва да направих си нов. Това не е момиче, затова е с женско име. Ето ме. Ако така ми е неудобно, така ще има. Да, искам да кажа, аз съм Томислав. И моля ви се, не ми се сърдете, че съм друг. Казва се Ани, там други глупости. Да. Ще го напиша в описанието, как се казва. Моля ви се, не ми се сърдете, че друг и трябва да се абонирате и за него. Ако се абонирате. Да, седно, моля ви се, искам да кажа на всички, че просто не можах и ще снимам само на комп. Да. Тъжно ми, ама карай си. Стива ще ви кажа нещо. Здравейте, аз съм Стива. Много ми е тъжно, защото трябваше да се преминем на друг акаунт. И даже той не иска да ми каже как да си смени името, защото са някакви там лявгради, как да си го сменим и да си сложим картинка. Чак да си сложа на мене, ама сега. Ще сложа на Наруто. Да. Добре, седно, това ще е за клипа. Искахме само това да ви кажем. Много съжаляваме. Да. Това вече ще е първи клип. Да, брои се за първи. Хайде, бай. Бай от мен, Томислав. Обичам ви, чао.